Защо в 21 век бежанската вълна се оказа проблем за Европа? Какво отприщи това масово преселение на народите? Ще се справи ли стария континент? Аз съм Мартина Ганчева. Това са само част от проблемите, които поставихме в днес. Чуйте някои от най-интересните мнения на събеседниците ни по темата. Вики, въпрос към събеседниците ти. Защо Европейския съюз не успява да реагира адекватно на бежанската криза и какво се случва на входа на Европа? Добър ден! Намираме се в непосредствена близост до булевард Мария Луиза. Знаете, през изминалата седмица тук при акция на МВР и на ДАНС бяха задържани няколко мигранти или нелегални беженци, които всъщност са били отседнали в местни хостели и квартири. Сега до мен са Иван Филчев, който е станал непосредствен свидетел на това какво се случва с беженците, както и господин Даниел Стефанов, който е политолог. Питам веднага, господин Стефанов, според вас Европейския съюз успява ли адекватно да реагира на тази беженска криза? За всички очевидно, че реакцията на Европейския съюз е доста бавна, закъснява, може би не е най-точната всеки път. Надявам се, че сега след последния съвет и мерките, които бяха обсъдени, част от тях приети, мисля, че това е крачка в правилната посока, но има още доста неща, които могат да се направят. Някакси незаслужено целият фокус падна върху квотите, докато това беше просто един инструмент, който целеше така да разсее тежестта от една държава, основно Германия, за прием на беженци, но има много други неща, които могат да се направят и сега виждаме, че най-после започна да се говори за грубо казано пресяване на беженците от икономическите имигранти, за засилване на охраната на външната граница на Съюза, в по-дългосрочен план за някакъв опит за решение на конфликта в Сирия. Мисля, че това, за което по-малко се говори, но то е абсолютно наложително и то е краткосрочна мярка, е удар върху мрежите на трафиканти, които всъщност докарват тези хора тук. Ако има някаква причина, най-голямата причина, която обяснява защо тези всички хора изведнъж дойдоха тук, това е според мен е, че точно тези мрежи започнаха да работят твърде ефективно, че това се превърна в много добър бизнес. Някой го сравнява дори с продажбата на наркотици, но очевидно това е нещо, което трябва да бъде направено успешно, за да можем по някакъв начин да контролираме процеса. Тези мрежи именно вкарват беженците в Европейския съюз. На входа на Европа какво се случва, господин Филчев? Вие бяхте на унгаро-сръбската граница, където всъщност започва и шенгенската зона. Какво се случва там? Добро утро. Значи там бях в началото на месеца, когато започна големия наплив в Унгария. Пократителна е гледката. Трудно може човек да остане безразличен, без да се разстрои. Адът е на земята. Питайте бежанците, това го е казал Стив Ламберт, един канадец. Изцяло съм съгласен с него, защото действително тези хора се намират в едни изключително трудни условия. За съжаление Европа ги смята като проблем, а те са хора, които търсят закрила. В крайна сметка всеки човек има право да потърси закрила в друга държава. Много държави са подписали конвенцията за бежанците от 1951 година, съответно са се ангажирали с някакви ангажименти към тези хора. Как унгарците посрещнаха бежанците? Неадекватно. Това е думата. Бих казал даже по-неадекватно от българската полиция, която имаше така неочаквана среща с тях преди 2 години. Значи до 15 септември унгарската полиция нямаше големи правомощия. Те нямаха право дори да ги докосват. И всъщност срещата между полиция и бежанци наподобяваше кълбои, гонещи диви животни. Изключително грозна картина, която мисля, че не е така типична за една цивилизована държава. Като цяло, моите впечатления, че унгарците са страшно недружелюбни относно бежанците. Основният им проблем за тях това е, че те са мюсюлмани. Сегашните унгарци нямат кой знае какви спомени от Османската империя. Това са едни неща, които се разказват от поколение на поколение.
това, което те казват, че тези хора нямат място в Европа. Според мен унгарците са забравили, че преди около 50 години една вълна от Унгария заля Европа, когато беше унгарската революция през 1954 година. И може би това е основният проблем – късата памет на хората. Често бежанците са от Афганистан, от Ирак, най-вече от Сирия. Ангела Меркел каза, че ще отвори границите за сирийците и в един момент всички бежанци от някакъв процент сирийци, всички масово станаха 95% сирийци вече. Според вас адекватна ли е тази политика? Политиката на Меркел или това, че... Политиката на Европейския съюз и на Германия, която каза, че ще приеме бежанците. Според мен е правилно. Проблемът е, че няма общ европейски подход, тъй като Германия е страна от Европейския съюз. Проблемът е общо европейски, съответно нужно е едно общо европейско решение. Всички бежанци са станали сирийци, това е по съвет на каналджиите, в интерес на истината. И мисля, че трябва да бъдат атакувани тези канали и този бизнес. Докато бях в Унгария, мафията започна основно да се занимава с трафик на хора, тъй като печалбата надвиши контрабандата на цигари, наркотици и това се превърна в един процъфтяващ бизнес просто. Вики, един въпрос от студиото. Благодаря, Марти. Дали има въпроси от студиото? Да, разбира се, тъй като колегата Иван Филчев каза, че липсва общ европейски подход, може би да направим препратка към другия ти събеседник, политологът Даниел Стефанов, и да го попитаме как може да бъде намерен такъв подход, защото и той сподели, че липсва към момента единна позиция. Да, господин Стефанов, според вас как може да бъде намерена единна европейска позиция по въпроса с справянето с бежанците и изобщо възможно ли да се открие такава обща позиция? Вижте сега, позицията, човешката позиция е ясна. Очевидно е, че ние трябва да помогнем на тези хора, които търсят закрила. Въпросът е как. И там вече започват различните нюанси, защото всеки от политиците, за които говорим, идва от различна държава, от различно общество, което има и своите особености, така да кажем. Това, което трябва да се направи, първо да се обясни, защото на всички държави, особено за България това говорим, защото аз само тая сутрин по другите канали чух такива неща, които подложени на реалността, няма как хората да приемат нормално бежанци или каквито да било решения, които включват приемането им. Затова трябва много внимателно да се обяснява и основната грешност, според мен, която правим, е, че ние представяме това не като един хуманитарен проблем. Много хора използват ситуацията да говорят за едва ли не война на цивилизациите, което е абсурдно. Това, че един човек носи друга религия, не означава, че той не може да бъде защитен и че той няма място в едно друго общество. Затова в момента всички европейски политици, които предлагат някакви истински мерки, които не говорят толкова много за ценности, защото в момента хората, които говорят за ценности, най-често говорят за сблъсък на ценности и обясняват невъзможността ние да се справим с този проблем. Затова всеки един европейски политик, който предлага някакви конкретни мерки, трябва да бъде подкрепен. За съжаление, Централна и Източна Европа не са тези политици. Но европейската позиция има своята ценностна основа, макар и тя да е разклатена. За сега не виждам особена пречка ние да се договорим за конкретните мерки. Както виждате, има първите стъпки, говори се вече за центрове. Друг е въпросът дали беше най-правилното място да бъдат на границата на Европейския съюз или още на самата граница на държавите, откъдето идват тези хора. Говори се за засилване на Frontex, говори се за общата охрана на границите вече на Съюза. Всички тези неща просто трябва да успокоят малко обстановката и гражданите на целия Европейски съюз все пак да могат да също така да се успокоят, да поемат въздух и да видят, че ние не сме на прага нито на Трета световна война, нито на някаква война на цивилизациите, нито тези няколко милиона искат да ни изтрият от лицето на земята. Да, точно за това дали се превръща в война и още за политиката ще си поговорим и малко по-късно във второто ни включване. Сега, Марти, към теб.
И още един нюанс по темата на днес. Бизнесът проявява все по-голям интерес към бежанците. Търсят се основно кадри в строителството, търговията и шивашката промишленост. 31 бежанци и чужденци с хуманитарен статут са се регистрирали в бюрата по труда в страната от началото на годината. 7 от тях вече имат работа. Историята на един от тях, Али от Иран, разказват репортерът Пролетина Саботинова и оператора Мирослав Евдосиев. Вижте. В 8-годишната война между Ирак и Иран, започнала през есента на 1980 година, загиват около 1 милион души. Хиляди други напускат родното си място. Сред тях е и Али, който по политически причини бяга от Иран. Аз бях офицер от военноморските сили на Иран. След като свърши войната, ме предупредиха. Твоя живот е в опасност. Директно трябва да се махнеш от тук. И тогава напуснах Иран през Турция и оттам в България. С фалшиви паспорти той и семейството му случайно намират убежище в България през 1989 година. Имам семейство, с мен дойдоха и двете ми дъщери, но каналджията ни излъга, съвсем не бяхме за България, ама... Напук на съдбата обаче Али научава български език. Работи каквото намери, от строител до продавач. Записва дъщерите си на училище. Семейството се интегрира, но бавно. Статут на бежанец Али получава чак 14 години след като попада в България. Това лято се регистрира в бюрото по труда и намира легална работа в столичен хотел. Всичко правим по поддръжка. Счупени врати, брави, ток, фаянс, теракот, боядисване, шпакловка, каквото има го правя, като дърводелец помагам. Постепенно станах майстор по строителство, въпреки че това не е моята специалност, аз имам висше образование по електротехника. Според Али, по-доброто бъдеще се гради от личността, не от държавата. Дали България, дали Германия сами трябва да решат къде да живеят, но във всяка една държава може да се изгради и намери щастие, както при нас вече станаха 26 години. Те сами казват, аз искам да ходя в Германия, защото там има по-хубав живот. Откъде знаеш къде има по-добър живот? Може да има в Швейцария, в Холандия, в Германия, в Гърция. Това е съдба. Решението на бежанската криза иранецът вижда в Европейския съюз. Надява се стария континент да позволи на хилядите други бежанци от Близкия изток и Северна Африка да намерят своето щастие на ново място. Но самият той, след 26 години в България, продължава да мечтае да се завърне в родния Иран. Невижданата от десетилетия бежанска вълна в Европа окончателно изостри двете крайни реакции от обвинения в липса на солидарност и призиви за премахване на границите до ксенофобска истерия. В следващите минути ще говорим за една задочна среща между бежанците от лагерите в България и хората, които не пожелаха да ги приемат в своите села. Това са Розово, Телиш и Калище. В центъра на София репортерът ни Кристина Михайлова. Обръщаме се към нея, за да я помолим да представи събеседниците си съвсем накратко, а дискусиите ни ще продължат след рекламите. Криси, кой е при теб днес? Добър ден! При мен се намират Нели Ифандиева, която е един от организаторите на изложбата "Непознатия друг", както е Емил Джасим, който е програмен директор на Центъра за образователни инициативи. Ние ще си говорим с тях двамата за това, защо се отнасяме различно към чужденците, към бежанците, към непознатите. Нека започнем с госпожа Ифандиева. Здравейте! Здравейте! Нека започнем от там. Всъщност, ние плашим ли се от чуждото и непознатото? Зависи от чуждото и непознатото, защото ако тук нахлуваха тълпи от снажни руси и синелки хора от британските острови, например, предполагам, че нямаше да се страхуваме толкова, колкото се страхуваме в момента. Страховете ни са абсолютно оправдани. Ние сме човешки същества, неизвестното ни плаши. Това беше и целта всъщност на нашата изложба, да ни срещна очи в очи с хората, от които се страхуваме. И те са както бежанци, така и българи от селата, които станаха печално известни с това, че изгониха настанените при тях бежанци. Всъщност, смятате ли, че вашата изложба ще постигне желания ефект? Всъщност, какъв е ефекта на изложбата? Реакциите, разбира се, са съвсем индивидуални, но ние имаме една книга за впечатления, в която хората, които пожелаят, могат да отразят това как са се почувствали, докато са разглеждали изложбата ни. И трябва да ви кажа, че сега хейтерите някакси са си спестили мненията. Това не е интернет, където човек е скрит, но впечатленията, които са отразени в тази тетрадка, са много добри. Те са позитивни от тази гледна точка, че хората са почувствали нещо. Били са по някакъв начин докоснати от историите, които са чули и видели. Благодаря ви. Нека сега видим и нашия друг събеседник, Емил Джасим. Здравейте. Здравейте.
Бихте ли казали според вас на какво се дължи това различно отношение към различните хора? Било то в момента въпрос на национална сигурност или пък на народопсихология или някаква друга причина има? Първо смятам, че ние българите сме много толерантен народ и като всеки друг народ изпитваме страх от непознатото. В крайна сметка тази беженска вълна се състои изключително от хора, изповядващи исляма, които живеят наистина в един малко по-различен цивилизационен код, които живеят по по-различен начин от много векове. Освен това, естествено, остава така един горчив вкус у българите, които нерядко, за съжаление, приравняват всички мюсюлмани с Османската империя. А много се надявам в скоро време, колкото се може по-скоро, това да се промени от една страна. От друга страна обаче не мога да виня хората, които се страхуват. Това, което по-скоро смятам, че трябва да се случи, е действително хората да бъдат максимално информирани за това какви са тези хора, да стане ясно, че това са хора, които са съвсем обикновени като нас, че имат своите надежди, своите мечти, че имат своите професии. И в този смисъл по-скоро да видим дали е възможно те да бъдат реално интегрирани. А като преди това, разбира се, държавата по-скоро трябва и обществото да се постарае да интегрира малцинствата, които живеят тук от векове. По повод хората, които са маргинализирани, всъщност какво е вашето мнение? Как те трябва да бъдат приобщени към нашето общество? В момента не говорим за бежанци конкретно, доколкото разбирам. Не само за бежанци, но... Защото, между другото, ако говорим за бежанци, трябва да ви кажа, че моето впечатление във връзка с проекта, върху който работи Фотофабрика няколко месеца и всички срещи, които направихме, интервюта с хора, казвам пак бежанци и българи, идеята на тези хора, бягащи от войната, съвсем не е да останат в България. Така че трябва да ви призная, че имам чувството, че няма да имаме чак такива... Въпросът с интеграцията на тия хора не стои толкова сериозно. Що се отнася до маргиналния човек като цяло, това е въпрос и на личен избор често пъти. В смисъл, човек сам избира да излезе от системата, която не одобрява, която не работи с него, за него и не иска да бъде едно цяло с него, така или иначе. Така че, какво да ви кажа тук по този въпрос, това са наистина, човек сам решава как да постъпи. Благодаря. Имаме и още един въпрос. Той е свързан с това. Това не е първата бежанска вълна. Били сме свидетели в исторически план на много други такива. Защо тази е по-различна? С какво тя предизвика такъв международен отзвук? И въобще защо всъщност се налага така, че Европейския съюз в момента да взима ни важни решения, които могат да костват стабилността му? Ако търсим корена е в дълбокото безпокойство, което изпитва Близкия изток. Съответно, това безпокойство има от своя страна своите корени, своите причини, своите поводи. Това обаче, което ни притеснява нас в Европа, по-скоро, е наистина нещо много дребно на фона на това, което притеснява Турция с милиони бежанци, това, което притеснява Йордания, с вътрешното разместване на хора в Сирия и изобщо в Близкия изток. Но нас ни притеснява, тъй като ние имаме по-различен, по-висок, значително по-висок жизнен стандарт. Тъй като в Европа от вече над 50 години няма диктатури, или поне не в този вид в Западна Европа, а вече от едни 20 години много трудно се случват диктатурите и на изток в Европа. Ние вече сме изградили един имунитет към страданието. Тоест до такава степен по някакъв начин сме се разглезили, че много трудно можем да влезем в обувките на тези хора. И всъщност това, което според мен притеснява Европа, е не просто придвижването на огромна маса от хора, тъй като в Италия, да речем, Лампедуза, островът, който посреща мигрантите от Африка, е обект, изобщо Южна Италия, обект на такова преселение много отдавна, от над 15 години. Швеция по същия начин, Германия по същия начин, в Великобритания. Знаете, броя на чужденците, които вече са британски граждани, дори не малка част от тях, също е огромен. Но това, което нас ни притеснява, е първият подобен сблъсък от много години насам. Ние не сме виждали подобно нещо. Между другото, не знам дали си спомнят нашите зрители, че когато беше косовската криза, българското правителство категорично отказа да приеме косовските бежанци. Когато беше Югославската война, България някак си
беше в обратната посока на беженския поток, а той не беше по-малък за нашите стандарти, за нашите размери, за нашите мащаби. Така че ми се струва, че всичко е по-скоро въпрос на мащаб и по-скоро въпрос на това, че сме позабравили какво е хора да бягат за оцеляването си, а не малка част от нас, българите, сме тъкмо потомци на тъкмо такива хора. Господин Джасим даде един интересен пример с Швеция. Даде я като положителен пример. Предлагам ви сега да видим как в различните страни се отнасят с бежанците и къде ги посрещат най-добре. Ето и отговорът. В най-предпочитаната от бежанците държава Германия интеграцията им е приоритет. Над 250 хиляди подадени молби за получаване на бежански статут все още се обработват и германските институции изнемогват. Целта на Германия обаче е да даде възможно най-бързо статут на прииждащите бежанци, които имат право да останат в страната, а онези, които нямат, да бъдат експулсирани. За оставащите е нужна бърза интеграция, задължително спазване на германските закони и германската конституция, научаване на езика и намиране на работа и дом. За да смогне с работата, Германската федерална служба по миграция и бежанците въведе извънредни часове работа. В Европа Швеция приема най-много бежанци на глава от своето 9,6 милионно население. След Германия бежанците предпочитат на второ място именно Швеция. Най-голям шанс да получат убежище имат сирийците. Шведското правителство си е поставило за цел да интегрира бежанците колкото се може по-бързо в трудовия пазар. То организира езикови, подготвителни и професионални курсове за бежанците, но и Швеция е почти на предела на възможностите си. Жилищата не достигат, малките общини изнемогват, а безработицата сред бежанците расте. Колкото и политиците да се стараят да интегрират бежанците в обществото, има и голяма съпротива. Въпреки многобройните критики от правозащитни организации като Human Rights Watch, през 2010 година Нидерландия гласува най-строгия закон за даване на убежище в Европейския съюз. На практика днес 2/3 от молбите за убежище получават отказ. След отказа бежанците разполагат с 28 дни, за да напуснат страната. По закон бежанците имат право на минимална издръжка, която на разговорен език хората наричат легло, баня и хляб. Ако бежанците трайно откажат да се завърнат в родните си страни, те губят и тази минимална подкрепа. Австрия също е сред най-предпочитаните цели на бежанците. Повечето от тях идват от Сирия, Афганистан или Ирак. И в Австрия властите направо изнемогват. Правителството възнамерява да промени дори конституцията, за да задължи общините и провинциите да приемат бежанци. Срещу тези планове на места имаше протести и ксенофобски прояви. И все пак в цяла Австрия хората доброволно се организират, за да подкрепят бежанците. Министерството на вътрешните работи им търси частни квартири, общините преобразуват хотели и пансиони в подслони за бежанци. Доброволците им предлагат езикови курсове. В Полша пристигат бежанци предимно от Украйна, Русия и Таджикистан. Властите осигуряват най-необходимото, но повечето бежанци са настанени в бивши казарми, превърнати в приемни лагери, които са извън градовете. Поради това бежанците нямат възможност за контакт с местните жители, твърдят правозащитници. Полша всъщност е транзитна държава за бежанците, които се насочват предимно на запад. И Франция очевидно е притеснена от случващото се на Стария континент, провокирано от разгорялата се криза. Местно издателство направи първия гид за бежанци в страната. Пътеводителят за бежанци, озаглавен Hello, съдържа близо 90 страници. В него обаче няма нито дума. Илюстрациите са на френския художник Паскал Гофра. Чрез гида бежанците ще могат да общуват по-лесно с местните жители. За целта е нужно само да посочват на картинка в пътеводителя от какво се нуждаят. Книжката е разделена на 5 части: практическа информация, раздел за жилища и подслон, здравни съвети, локации за храна и място за отдих. В гида е обяснено как изглеждат и къде са разположени джамиите и църквите, как да се използва банкомат и какво се прави, когато се нуждаеш от медицинска помощ. Идеята за универсалния помощник в общуването е на собственика на френското издателство Гид дю Рутар Филип Глоген. За да не се налага превод от френски на различни езици, се ражда и комиксът без думи. Издателството споделя, че е провокирано от бездействието на френските власти относно мигрантската криза в Европа. Екипът се надява да изпрати послание до френското правителство, което реагира твърде бавно на кризата. Първоначалният тираж на пътеводителя за бежанци е 5000 екземпляра и струва около 10 000 евро, но ще се раздава безплатно на емигрантите във Франция.
Трудно е да преценим къде е балансът, когато някои бежанци плахо почукват на вратата ни, а други направо я разбиват. Но като всеки проблем и този с бежанците има най-малко две страни, опитахме се да ви ги покажем, защото вашия ден е и наш. Гледахте днес, аз съм Мартина Ганчева. До утре!